На трибуната е водачът на съветската правителствена делегация другаря Хрушчов, който в приветственото си слово каза: Дорогой товарищ Червенков, дорогие товарищи, руководители Болгарской коммунистической партии и болгарского правительства, дорогие товарищи трудящиеся Народной Республики Болгарии, мы прибыли к вам из Белграда, где вели переговоры с руководителями Югославии. Эти переговоры проходили в духе дружбы и взаимопонимания и успешно завершились подписанием совместной декларации правительств Советского Союза и Югославии. Сегодня мы можем сказать, что ныне открыт путь для установления и развития дружественных отношений Советского Союза и всех стран народной демократии с Югославской Федеративной Народной Республикой. Да здравствует братский болгарский народ! Да здравствует вечная дружба народов Советского Союза и Народной Республики Болгарии! Членовете на съветската правителствена делегация положиха венец пред мавзолея на Георги Димитров. Те се поклониха пред светлата памет на пламенния борец за българо-съветска дружба и мир между народите. Пред паметника на съветската армия освободителка. Бойната дружба между нашите братски народи е закалена със съвместно пролятата кръв за свободата в жестоката борба срещу общия враг. През време на посещението си в София, членовете на съветската правителствена делегация информираха ръководителите на нашата страна за преговорите си с Югославия. При размяната на мнения се изясни пълното единство във възгледите по въпросите за установяване на дружеско сътрудничество както между Съветския съюз и Югославия, така и между България и Югославия, което ще съдейства и за подобряване на отношенията на България, а също така и на Съветския съюз, с такива съседни на тях страни, като Гърция и Турция. Незабравимо ще остане посещението на съветската правителствена делегация в нашата страна. С всеки ден растат и крепнат силите на нашия могъщ социалистически лагер и никакви кроежи на реакционните агресивни кръгове няма да спрат нашето движение напред.
тържествено шестват по света ленинските принципи на съветската мирна политика.